В днешно време все повече време прекарваме в автомобилите си и шансът да се случи инцидент на пътя е все по-голям. Застраховка Каско осигурява финансовата ни защита при повреда на автомобила или при неговата кражба. Застраховка Каско осигурява качествен ремонт без излишни разходи. Застраховката Каско се определя по няколко критерия. Застрахователната сума на автомобила, вида и марката, също така и годината на производство. След като се сключи застрахователният договор, следва да се извърши оглед на автомобила. Начините, по които може да бъде извършен той, са два. Единият е на място в офисна Групама застраховане, а другия е изцяло онлайн. За удобство на клиента може да се извърши чрез Групама Video Assistance. Когато се избере този вариант, клиента получава линк, който го препраща за инсталация на нашето безплатно приложение, с което огледът може да бъде извършен по всяко време и на всяко място. Извършването на видеооглед става бързо в рамките на няколко минути. Експерт на Групама застраховане се свързва с клиента в посочения ден и час. Когато възникне инцидент, достатъчно е да се свържете с нас на националния ни телефон, да заявите своята щета и в удобно за вас време ще бъде извършен оглед чрез нашето мобилно приложение или на място в ликвидационния ни център. Вариантите, в които клиентът може да поправи своя автомобил, са експертна оценка, доверен сервис и официален сервис. При експертната оценка клиента получава сума, която да покрие щетите по своя автомобил. Довереният сервис е когато компанията работи с доверени сервизи и клиента следва да бъде изпратен за отремонтиране на своите детайли там. Застраховка Каско е начинът да спестим време и излишни разходи.